Така, сега ще играем ето тази игра. Трябва ми да съм по-слаба тук. Тук круто да бъдете. Тук не знам какво се е сега. Сега съм малко по-добела. Сега ще трябва да плувам. Ето тук плувам. Тук съм да слабна. Оф, че съм смешна. Так. Пончка. Да. Так, готово сега. Идвам да се бия с този. И ето така прави. Така. По-бързо, по-бързо. Ес, убих го. Второ видео, докъде ще стигне. Ес. Сега ще гледам една друга игра. Аз имам много игри. На Brawl Stars, разбира се. Така. Сега да видя с кой ще игра. Аз имам само 19 героя и те са екстрени. Така започвам. Сега. Бъди, бъди, бъди. И там как. Лекотите. Yes. Ето само едно вече имам. Чувам приятел на нас куче. О, тази не я бил. Бил, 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 бил. Ей, що за тази? Аз я бил. Аз го бил, май. Така, сега. Чакай. Топ. Така, сега ще... Разбира тази. Араби, искам кутия ти бия. Не, убиха ме. А, стига да е само една купа ли? Шесто място, една купа. А, стига да е. А, не, това не е просто истина. Аз искам... Бе, чакайте да видя дали снимам. Защото... Сега снимам ли бе? О, да, снимам. Така, сега пак влизам в Brawl Stars. Чакам старт. Сега. Ето тук, сега... Сега да побия това. Набия тази кутия. О, там има две кутии. Оф, тя постоянно... О, не. Не бе, не при мен. Махай се от мен, бе. Не, как ме яш. А то много трела. Оф, аз няма да игра повече на тая игра. Само последна игра и ви казвам чао. Ще си изпълна... Кой пази си изпълна? Аз не си изпълнявам това. Но ще е леко иста. Ако ви успея да си го изпълнате. Никой не го е страх от Шейли, защото тя е първия герой. Но все пак тя е най-силна, защото си играл най-много с нея. Другите са ти по-слаби, Шейли. Най-силна. Защото докато спечелих Нита, Кроу, Колт, много... Има много време и Шейли е най-силна, но те си мислят, че е слаба. Затова сега си мисля да го убия или те да ме убият мен. Аз на Шейли и ме убиха, разбира се. Аз нямам някакъв друг, пак една купа. Така. Ами аз ви казвам чао, защото аз вече няма какво да рекламирам. Да не да рекламирам. Добре, чао.